И добър ден, язовир Пясъчник. Бат Райко работи. Сега ще видим колко. Познайте какъв е бълъка вътре. Бълъка е 8 Значи, то кило и нещо, 7,5 е чисто тегло. Обаче къв е? Я отвори да видят хората. Това е малко. Чак борбена риба. Взе някаква. Опа! Мармамур. С голямо диване. Внимавай, че това е ужас. Те са, ако ти удари една опашка и отиеха забити. В 5 часа и 12 минути ли каза, че удари? Ай, гъст. Доктор Ок боли. Я да видим, доктор. Така. Обаче как се беше зашил? Става... Я пръсне там малко на перката. Отвътре. Отдолу точно се беше зашил как се трябва. Я да видим. Така. Я го обърне. Баца, е тук има нещо леко прожулено. Я го... Да. Да, има леко прожулено. Бях ти. Ние го караме по здравна каса, бе. Не бе. Тук има ли нещо? Тук на опашката. Внимай. Приятел. Приятел, като те извърти един път. Сега след малко си го играем вътре във водата. Сега ще правим малко кадрово снимки. Айде.